Хора, аз съм Капареси, с мене сестра ми, Симона. Просто в Майнкрафт се пише Теодора. What? Къде съм? Лаги ми! Виждам сиво! Фак! Ще се върна, когато го оправя. Не са. Като оправи всичко. В момента сме в този клип тук, за да видите страшна къща, която сме я правили ние. И ако напишете в коментарите, ама вие не сте я правили, това е от мод. Fuck you, motherfucker. Не от мод, от нас е. Като са страни. Ох, не мога. Не мога. Ей, без модове. Лоша си, мама. Ау. Този клип. Мамо. Така се закача. Ще виж, ще се закачам аз. Колкото си искам, ще се закачам. Help me! Къде съм? Крипър! Крипър! Помогна в момента ми. Ще върна, когато отида при нея все. Окей, но ще се използвам мод да летяйте, вижте. Уи. Ау. Да го спрем това. Ще точно крипър до мен и чаках да се осера. Сега... Сори, че правя това. Не сте го видяли от мен. Ама... Имам да се отмъщава. Що не говори, бе? Къде си пили? Даже вижте, че тавана... Ау! Че тавана още не е довършен. Това е доказателство, че ние сме го правили. Къде си? Заглишнах. Ти си във влакчетата, ти. Не съм там. Ми къде си? Не знам. Не знаеш ти. Къде си, бе? Да ти. Не знаеш, че мога да разбера. Как? Не знаеш. Ти си била невидима! Къде си? Видях така стана от невидима видео. И те удариха, аз паднал сама. Ела ми, бе! Тръци! Как да си легна, бе? Аз лягам да спивам, Направи... Просто... Ти си заспива и аз ще дойда пред теб вчера. Аре лети, бе. После ще влезем в моя сървър, това го показваме, само го покажем. Да направим ревю на нашата готина екстра готина къща с завъртулки около нея. Лягай си. Ще се отмъстя. Гледай си, мано. Виждам те, лягай. Спокойно. Лягай. Спокойно. Айде, бе, легни, бе! Лека нож. Леко можеш и като на компютър, тук на таблета да бъде като на компютъра, да си пишем докато спим. Стига се шуби дубова. Не, къс! Къде изчезна? Ето те. Лека си! Къде изчезна? Има още отмъщени, които не са ни спробвали с теб. When for nothing are you?
Ти си измеч. Раф. Забрах на мината. Добре. Аз видях мината, мината те спаси. Крипър! Крипър си ти. Ела където е едното, но не среща. Ти къде е направена стоп? Не виждам ли такъв крипър? Как умря? Талка ми! Да не си ми... Оре, виж. Виж бе. Хевли! Колко лева. Направил си стълба. Не мислиш само ти. О, само ти го можеш. Ето може само до 3000, как може в 4000? Та, използвам мод нечестно. Ай сега влизаме в моя свят. Да оцеляваме. Без мод. Добре, без мод. Ако бързо, че нямаш време. 15 минути. О, 6 минути няма. 6 колко Значи събрах. 10 минути още ти остават. Айди влизай. Айде 9. Какво? 9 минути ти остават. Няма да... Добре, че направихме къщата точно да спаваме. Мисля, че запомних къде ни е старата къща. На морето. Ти си с мод. Не съм с мод, аз едва минавам през тия. Равинът е тук, значи на там. Ау. А къде е кирката? Нали ти казах, че сме го правили с Мартин? Виж, че тя изхабена почти. Добре. Не. Мартин ни взе по същите такива легла. Стой в къщата там. Там долу бе. Къде? Виж шибаната къща. Ела, ще покажа шибаната къща. На чудесата. Гоче ли? Не ти ми кажи. Вау. Каква обичайна къща. Не е лоша. Като за селска добре. Аз нали махнах та вода, бе. Скотира. Една пързалка ли? Късно. Помаш! Чакай, бе. Как ли? Там имаш... Зомби. Кам. Не знам къде съм. У пещерата си идвай. Къде се завряват? Каза без мод. Аз не го ползвам. Видяхте как се телепортираш. Добре, че ми го отнеш. Къде са това шибано зомби? Вече няма зомби. Веднага посичаш долу. До края. Абе, я до края си гледай работата. Първо. Абе ти? Я влез къщата на съвет ми. Ти се опита да ме глътни добре. Кау! Казвай какво е. Вършам ти, кау? Сега! Стига да малко сърце знам. Има сърце и половина. Пази му 3 сърца. Ау, едно сърце. Да, стига. Искаш ли да си отмъстя? Не, стига. Нямам кирка, не. Изляза. Добре, бе, айди. Нищо не съм ти взел. Под нищо имам предвид, нищо не съм ти взел една кирка. Да прави го нос, бе! Здрасти! Не затваряй вратата да няма свидетели.
Ами, защо? Добре. Така. Първо на първо да си легнем. Защо? Това стана много. Не е вярно. Не, що съм легнал тогава? Няма изрод. Ще за да убия първо. Чао! Ох, фюк. Умря ли? Кажи ми, че си умряла. Спри. Да, иска да спра клипа, защото падна в шок.